Аборта е грях, защото това е убийство. Да се прави секс извън брака, това също е грях, защото това е прелюбодейство. Обърнете се към Бога, търсете първо Неговото царство. Търсете първо Исус Христос, за да ви даде ново сърце, нов ум, нова душа и да ви даде Светия Дух. Също така едно друго нещо. Когато една жена е бременна или кърми, да се пуши и да се пие по това време или се правят каквито и други неща, това вреди на бебето. Оставете вашите собствени желания да си начешете плътта и потърсете Бога. Покайте се пред Него, за да ви даде сила да махнете тези неща, ако ги правите. Защото и ден днешен се виждат майки, които докато са бременни пушат и докато кърмят, продължават да пушат. Това се отразява на бебето. Бебето няма избор. Няма никакъв избор бебето. То просто се ражда. Дайте избор на тези деца. Грижете се за тях, както Господ иска да се грижите за тях. Това после може да му се отрази цял живот. Но Господ да пази. Потърсете и Господа. С цяло сърце. Потърсете Исус Христос. Покорете му се. Не в църквите. Не чрез религия. Ами чрез истина и дух и покорство. Така се служи на Бог. Чрез дух и истина. Господ Исус Христос да ви благослови.